Здравей! В това кратко видео ще ти покажа колко лесно е да намериш професионалист за специфична услуга и как да си направиш лесно безплатен профил в Connecto.bg. И това ще е най-важната стъпка за твоя успех в намирането на препоръчани професионалисти. Първо, ни кажи каква услуга търсиш, като напишеш и избереш от листа с предложените услуги. За този пример ще търсим почистване на частни домове. След това напиши за кое населено място и кликни на синия бутон "Търси". Сподели точен или приблизителен адрес, за да те свържем с професионалисти в близо до теб и кликни на синия бутон "Напред". Сега следва кратък въпросник за услугата почистване на частни домове, която избрах от търсачката. Избери или напиши какъв е обектът, за който търсиш услугата. Тук избери от листа с примери или използвай полето да опишеш по-подробно какво търсиш и кликни "Напред". Кажи ни колко често искаш да е почистването и кликни "Напред". Кажи ни колко спални, бани и тоалетни ще се почистват. Сподели колко други стаи искаш да включиш в почистването. И избери какъв вид почистване търсиш. След което ни кажи кои дни от седмицата е най-удобно за теб и кликни "Напред". Сега избери предпочитания метод на комуникация с професионалистите и също ни кажи дали твоята заявка е спешна. След това натисни синия бутон "Изпрати". Това е първият път, в който използваш Connecto.bg и нямаш профил. Няма проблем. Сега ще ти покажа колко лесна е тази стъпка. Натисни синия бутон "Нов профил". Тук си напиши името и фамилията. Следващата важна стъпка е валиден имейл адрес, като внимателно го провери да няма грешки, за да може да получаваш оферти от избрани професионалисти директно на телефона си. Избери телефонен код. След което напиши мобилния си номер заедно с нулата, за да го приеме системата, която автоматично ще добави избрания код за съответната държава, премахвайки нулата пред мобилния номер. Внимателно провери телефонния си номер за грешки, за да избегнеш губенето на време с повторна регистрация. Въведи силна парола, като използваш латински букви, цифри и символи. След това потвърди паролата. Формата за регистрация е готова и сега отдели време да се запознаеш с общите условия и политиката за поверителност. Дай съгласието си, като кликнеш на синия бутон за регистрация. Сега ще ти изпратим имейл, който задължително трябва да потвърдиш от имейл почтата си, за да гарантираме, че ще може да започнеш да получаваш актуални оферти за услугите, които ще търсиш. И накрая ще ти изпратим активационен SMS с код. Провери си съобщенията на телефона и използвай кода в платформата, за да потвърдим, че номерът ти е активиран. Като с тази последна стъпка гарантираме, че само подбраните професионалисти ще могат да се свържат директно с теб, което ще ти спести време, защото те вече ще знаят точно какво търсиш. Поздравления! Вече имаш активен профил в Connecto.bg. Всяка следваща заявка за услуга ще ти отнема не повече от минута, защото вече имаш профил в платформата. Разгледай хилядите ни услуги още днес. Ако имаш въпроси, сме готови да ти помогнем. Connecto.bg. Времето за вас, услугите при нас.